реших, че не трябва да бъдат тук на детска градина, защото исках да научат добре български, за да могат да се справят по-добре в училище, да не говорят с акцент. Знаех, че научаването на езика е ключов фактор за ромските деца. Факта, че има две момичета, да, ужасявало е, защото знае, че ще да е 3 пъти по-трудно. Едно, че сме роми, едно, че сме момичета, едно, че сме родени в България. Като общност има едно напрежение, което се оказва особено върху момичетата. И, например, очаква се от теб да си добра домакиня. Очаква се от теб да искаш да имаш деца и това да ти едва ли не е цел номер 1 в живота, в което няма нищо лошо, но не се приема да имаш други цели, да имаш друго виждане за живота. Не се приема едва ли не да си малко индивидуалист. В детската градина, както казах, много прилагаха други деца физическо насилие към нас и ние се прибирахме вкъщи и разказвахме за това, при което тя все ни убеждаваше, че ние не трябва да обръщаме внимание на това. Ние плачехме, не искахме да ходим на детска градина. Това беше най-големия ужас, може би, за мен, да ходя на градина. Помня, че доста често ме удряха и биха, защото аз защитавах сестра ми. Те първо с нея започваха. И аз като гледах, че тя не се защитава и те продължават, аз да я защитя нея. И аз опирах пешкира.